мястото. Бас тъпя барел, бе, човек. Зомби! Не! О, зомбито! О, майка му дърба! Майка ти, не, о, майка му дърба! Добър вечер, аз съм Живомир и ще играем Amnesia Chapter 1, Part 3, защото миналия епизод беше 8, беше само 8 минути и сега този ще е специален, ще го направим 18 или 20 минути. Абе, поне докато свърши къстъм стори, защото съм сигурен, че ще свърши доста бързо в този епизод, защото в миналия... О, лампа! Лампата ми, да, край. Това е лампата ми. Няма съмнение, че е лампа. И... обаче този целър много ми напомня за оригиналния в играта, пък аз оригиналния... Нали знаете, че всеки го обича него. Там дето първия път идва зомбито, обаче тук няма да е за първ път, защото той е сигурно, че няма. Вещици. Този глас ми напомня... Странен ми от някъде, защото съм го чувал. И сега като такова ми... би трябвало да има някакъв... Или експлозив май трябва да се направи, не знам. Откъде дойдохме... Оттам дойдохме, да, че тръгваме на другата посока. О, мразя ги тия работи. Зомби! Чуса! Не! Не! Остай ма намиране! Майка ти ши... Не бе... Махни се от мен, бе! Тъй съхнеш тъпо зомби дано, бе! Махни се, не бе! Не бе! О, край! Dead end. Да. Сега ще ме удари, ще умра. О, избягах! О, и всяко? Да сбереш на кацавянин или да се крия като мишка? Конче, бонче, трябва да бягам. Не, пак е тука. Намери ма, трябва да бягам. Край. Пълна е бавка, сериозно. Сега като наби зомбито пак почваме от тука. И сега ако тръгна нагоре, ако пак има зомби. И пак да му изсъхнат топките, защото е... ебано. Значи окаже, че търсим ключа, не експлозив. А тук май ще ни трябва чук. Да, иска някакво нещо. Да, чук ще ни трябва да чупим дъските. И е 100% в тъс стая, защото някъде е друга, защото другата е заключена. Или май трябваше да накарам зомбито да ключи, или да изчупи някак си, не знам. О, чест! Тиндърбокс. Или пък да вземем барела и веднъж да е полезен тъпия барел. Иначе няма друго. Не ми остана избора с барела. Долу да стане, Чупи са! Аре! Не. Значи ни трябва чук. Де да го изкарам този чук от газа си да го изкараме? О, забравих да погледам за тези кутии. И тук го няма. Ще взема метлата да дойде с мен. Свърши ми! Остана ми още малко олио. Да, страхотно. И олиото ми почти свърши. То е направо чудесно, нали знаете. Обаче много странно къде е този чук. Метлата ще ми помогне да го намеря, нали те? Картофи. Изсъхнали картофи. Добре.
отново съм тук. Ти... Майка ми беше в стаята и трябваше да паузирам клипа. И сега продължаваме. Това нещо ще ме уби. Защото ма мрази. Флеш. Прасета. Значи тук трябва да намерим някакъв чук, те ли? О, фолиото ни скоро ще свърши. А на мен ми трябва чук. Не знам къде да си го изкарам този чук, ама... Оф, явно трябва да проверим в другата стая. Да. Място за чука, точно ти. Ето пак. Олио, няма ли тук Олио? Ами тази дъска можем да... Би трябва да може. Да. Чука не ли трябваше за другото място, Но... вратата... Да, сега разбирам. Вратата е блокирана от тези работи, от тези сташаци. Блокирана е от... Ти зомбито ли? Не. Блокирана е от оно и червеното нещо, дето ме мрази. Дето искаш да ме уби. Аре, тъпи кутии, махайте се от тук. Значи, наляво или надясно да тръгнем? Ай, дясно, защото ми е по-любима страна от ляво. Пък и без той съм дисличар. Това зомби ли беше? Не. Ето така трябва да е молил някъде. Аре бе! Няма лоло. Вече тръгвам само и единствено наляво. Да. Тук... Да, тук умряхме от това зомби. Аха. Разбирам. Много умно. И тук бяхме... И сега остана да се върнем нагоре по стълбите и да чупим на врата. Не. И сега накъде? Трябва някакъв друг изход. От тук ли дойдохме? Да. От тук. И тръгваме насам. Чупим дъските. Остават още 5 минути до края на епизода. Тъй, че не знам колко още ще направя. Или ще намеря олио, защото... И това ако не беше зомби. Чуса гласа му, ама страшната музика я няма, тъй че... Продължавам напред. Да се надяваме, че няма го видим. По-скоро аз да се надявам, защото ви ще се радвате да ме видите с перцака, нали те? Естествено. Да, бележка. И ми сочи камерата на там. Не е ли ако искам да я взема? Оло, край. Сега трябва да вземем бележката и да прочетем. Би трябвало да съдържа нещо. Превъртей 10 секунди, защото сега ще чета. Значи...
Значи някаква локална историческа стая и има таен път. И то с таен път... Какво сега трябва го... Не, продължавам. Не, бе, не, бе. Гони ма, нали? Спидхак. Наново. Зомбитата са за спидхак, казвам ви. Някак са толкова бързи. Бързо, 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 бързо. И той...